В днешно време всеки има нужда от постоянен достъп до своята лична дигитална информация навсякъде и по всяко време. Какъв по-добър вариант от няколко наистина оригинални и компактни USB решения, които ще ви представим в днешното Weekend Video Review на Digital TV? Имате ли някаква идея какво държа в ръцете си? Много прилича на златна кредитна карта, нали? За мое съжаление обаче не е истинска, защото в противен случай екипът на Digital трябваше да ме издирва в мола. От GoodRAM са прикрепили тази 16 гигабайтова USB флашка версия 2.0 към този макет на кредитна карта, за да добиете представа колко компактна и тънка е тя. Можете лесно да я съхранявате в портфейла си, за да имате винаги пространство за съхранение на данни под ръка. Не са ви необходими никакви специални драйвери, за да я ползвате. Съвместима е с всички по-известни платформи. Втората USB флашка също съхранява 16 гигабайта дигитално съдържание и винаги ще бъде на ваше разположение, защото можете лесно да я прикрепите към вашите ключове. Другите две флашки от нашата креативна композиция са дело на Toshiba и предлагат 8 гигабайтово пространство за съхранение на данни. Червената флашка е наистина миниатюрна и се губи дори в моите малки ръце. За да не изгубите информацията си, можете лесно да я превърнете в ключодържател. Синият вариант има класическата и позната на всички ни форма на USB флашка с капаче. Тези два 8 гигабайтови варианта за съхранение на информация работят на 7 мегабайта в секунда скорост на писане и до 17 мегабайта в секунда скорост на четене. Те също са съвместими с всички Windows платформи, както и Mac.